какво готвите, винаги е хубаво по-голяма част от деня на готвача в професионална кухня минава подготовка. Okay? Ако имаме да речем 10 часов работен ден, което е абсолютно нормално, да речем следящо, това с 8 часа на ден го забравя. Нали? Няма такова нещо. В кухня, професионалната кухня няма такова нещо. Ако да речем работния ден е 10 часа, поне 4-5 от тях минават подготовка. 2 до 3 часа имате сервис, основно, да речем за вечеря, и останалото време е чистене. Така че подготовката е наистина важна, особено когато в вашия случай дори още по-важна, защото когато дойде време да изпълнявате или да започне мероприятието, тогава никой няма да чака. Имате преди 2 дни, да речем седмица, за да го подготвите, но когато дойде уречен час, всичко трябва да е готово. Затова подготовката е много важна. В случая имам брашно, което мога да ви дам след това рецепта, 250 грама брашно. Аз ще направя цялата порция 2 пъти. Едно яйце, 45 грама захар, 15 грама бакпулвер, нямаме мая, имаме директен набухвател. Имаме около 100 мл мляко, според зависи от качеството на брашното, млякото може да варира, респективно течността. И малко стафиди, които като цяло не са задължителни. Масло, което не би трябвало да е много меко. Okay? Изкараме го от хладилника, да речем 10 минути, преди това 15, не повече, да се отпусне, да не е студено като от хладилника, но не ми трябва меко масло. Така, и сол. Солта в единичната рецепта е само от наш тип, но това не са метеи.